Вчера имахте среща с председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране. Днес той е казал, че комисията няма правомощия да упражни контрол върху сделката за ЧЕЗ преди тя да бъде финализирана. Това риск ли е за националната сигурност и какви стъпки трябва да има по повод на този казус? Вижте, по закон ЧЕЗ е част от националната европейска критична инфраструктура с пряко отношение към въпросите на националната сигурност. Затова всякакъв въпрос, че виждате ли, това е една банална сделка на едно търговско дружество, е нещо, с което ни заблуждават. Мисля, че светкавичната оставка на министъра на енергетиката не приключва случай. Напротив, генерира още повече въпроси. Явно става въпрос за схема за скрито придобиване на дружеството. И тук въпросът е кой и защо крие своите намерения. Как така една фирма без история, без опит, без капацитет и без ресурси получава огромна банкова гаранция? И защо до сега имената на банките, най-прозрачните публични финансови институции, се крият? Ето това са много въпроси. Също така, има ли политическа гаранция тази фирма? Правителството дължи отговори на всички потребители, които плащат сметки за ток. А това са всички български граждани. Това ще правомощие, които може да упражните, за да има повече яснота по тези въпроси, които ставят? Както виждате, правя среща с отговорни институции, които имат отношение по въпроса, макар че по закон те имат отношение постфактум. Предстои ми среща днес и с шефа на Комисията за финансов надзор. Даже закъснявам за тази среща. А с ДАНС смятате ли да се срещате? С ДАНС вече говорих. След като темата се засяга пряко националната сигурност, смятате ли да свикате консултативен съвет по националната? В момента събирам информация и ще преценя. Тоест има вариант да свикате консултативен съвет за национална сигурност по темата ЧЕЗ? Както ви казах, всички тези операции пряко или косвено засягат националната сигурност. Тук говорим за електропреносна система и действия по тази електропреносна система. Има ли механизъм държавата да спре тази сделка, щом буди толкова въпрос? Аз мисля, че за съжаление държавата се отказа съзнателно от този механизъм през 2012 година, когато реши да се освободи от своето участие в електроразпределителните дружества. Кой може да се намеси в крайна сметка при една такава сделка? Трябва да отнесете този въпрос към правителството. Всички тези агенции и служби са към правителството. Аз очаквам от там отговори на въпроси и адекватни действия, които да защитят публичния интерес и националната сигурност. Все още не е ясен механизма на финансиране. Вие наясно ли сте? Той ще даде отговор на много въпроси. Дали са само банки или има и други финансови институции? А да, с какво казах по въпроса, след като вече сте имали среща? Те да, имат финансово разузнаване. Трябва им време. Големият проблем е защо такива проверки не се извършват предварително, когато от месец се знаят потенциалните участници, потенциалните бъдещи собственици. Постфактум проверката вече няма голямо отражение върху сключването на сделката. Тя на практика е сключена. Има институции, които по закон отговарят за националната сигурност. Тук визирам и Министерство на енергетиката, и ДАНС. Въпросът е защо до сега такива проверки не са извършени. Дали това е въпрос на липса на компетенция, на липса на професионализъм или просто не намеса по други причини. Благодаря.